Давай. Сори, сори, сори. Да. Давай, давай. Убиха ли? Убих още един. Или поне така ми се стори. Да, мяушки му го оцелих, ама. Не знам, ето в ляво. Аре, аз покривам. Аз покривам. Отивай към нея. Вляво, вляво, до стената, вляво, до стената. Аре, аз те пазя, до тебе си, да. Давай. Браво, бе, трябва да го виждаш, там е. Аз се мърдам отзад. Успя ли да цъкнеш? Браво. Не те чух? Добре, еми, пусна червения таймер, нали? Брат не е пуснат, жълтия е пуснат. Готово. Моля. Окей. Okay. Как на джапах? На джапах? Това няма първо, ако се лепна, ти тогава стреляш.
Още един взех. Да, вляво. Ти ако мръднеш малко по-натам, няма ли виждаш по-добре? А, така. Добре. Ходи на унастта натам. Аз паза там, ти пази отдясно. Ти пази натам. Ма претичи. Браво, идеално. Идеално. Верно ли? Вижте таймера. Я виж таймера. Колко? Пет е минало? Убих го! Убихме го, убихме го, падна. Ми всеки по един път май. Е, там има един. Видя ли го? Убей го! Майко мило! Видях го това! Да. Продължаваме да се разбираме. Аз съм на 19 и ти играш.
Ляво. Ляво, добре. Не ходи по-натам, не ходи по-натам. На нашия човек, не му знам името. На нашия човек, дето е там, не му знам името. Че, стой, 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 не ходи толкова напред, бе, стой. Нямаш право по-натам. Баба дясно, баба дясно. Е, там има един дето, вие го виждате. Убей го! Там, добре. И аз не го виждам. Да, да. Край! Край! Супер, браво. Браво. Браво.